баща ви не е отишъл за мляко, най-вероятно, не най-вероятно на 100% ви се е случвало да правите нещо с него. Имам предвид не да ядете сладолет, да правите примерно, не знам, да сглавяте нещо. Особено ако сте момче, това няма как да не ви се е случвало, в смисъл задължително това е като някакво правило, там го пише, брат. Някоя жена тук майстор, тая от там какви бяха, дет правят къщи, да не дойдат сега да ми изнасилят, нали, да ме пуснат в ДФШ или нещо такова, защото нали, не е яко. Както и да е, нали, и баща ви кара да отидете да сгубите нещо. Примерно, вие мога да правите някакво неща, може да е, да знам, да боядисвате, да правите покрива, да унуи, хуй, нали, няма значение. Но казвам, че повечето пъти просто искате да сгубите нещо. Например, баща ви иска да сгубите някой шкаф. Взема къде държите тениските на Бойко Борисов вътре. Или пък ако сте си купили, да я знам, нов апартамент, нова къща, вила, да я знам, някаква ферма, сте купили ново легло, за да има къде да спите, нали сега не е задължително, сте купили нов апартамент или нещо ново, там като местоположение където да живеете, да си купи ново легло, сега ако леглото ви е пълен кенеф, нали, вземете си купете ново, моля, сега по-добре спите на земята, отколкото и потрошеното.